Еми, аз казвам, че е време за излитане. 3, 2, 1! DesktopBG предлагат мощни геймърски компютри, както и яка периферия. Освен това, с промокода G47 ще получите 3 или 6% отстъпка и ще подкрепите мен и канала ми. Здравейте всички, добре дошли на поредния епизод на Нека играем! Астронир, нали така беше? Така беше играта, не сме объркали името. И в днешния епизод аз ще нацнайда това копче. Готих си правя, Татус. Честите, Татус, още от сега не знам какво ще си правиш, ама... Така, вие кълбява ще се заради. Какво имаме тук? Имаме един, два слота за гориво и може би три слота за гориво. Сега, това е една седалка. One seat или storage. Най-вероятно storage. Трябва ни storage задължително, поради простата причина, че няма как да отидем май. Или пък да направим one seat за момента. А? Или директно да слагаме storage. Планът ми е, че мога да слага storage. И върху този storage да сложа седалката. Или направо да направя седалка и да се изстреляме. Тъй че. Чат, кажете вие. О, колите ми тук, що да казаха? Онс. Добре, това ще го обмислим за сега. И ще отидем да търсим още компаунд. Забелязвам, че да, имам малко проблеми с инвентара. Нещата все още летят. Окей, вправихме проблемите с инвентара. Имаме супер много гориво, между другото. Което ме навежда на мисълта, че вие знаете ли, че ние май можем да дойдем тук и вижте. Натъпках супер много гориво във всичките слотове на това почти. И от тук какво можем да вземем? Можем да вземем 6 компаунд. Резен или органик. Найс. Добре, компаунд. What the fuck, видяхте ли го? Как прилетя? Найс. Nice. Много стържи, бе. Това че пока нали прави безплатен ток. И това се тръгна. Ха, интересно. Добре, сега сме вечер, претъпкани сме с електричество, така че... Ще вземем това, ще пуснем да правя още гориво, ще вземем още гориво. И тук ще откъртихте от някъде един соларен панел. Това се завърна? Така, това ще го вземем с нас. Ама дразни, че не мога да се скачам. What the fuck, вижте! Имаме компаунд! Няма да трябва да го ходим да го търсим. Упс. Мисля, че е добра идея да сложим горивото тук. Ще вземем този компаунд. Вземем този компаунд. Ще сложим тук гориво. Ще сложим тук гориво. И да, точно това е трейдинг стейшън. Явно слагаме гориво, получаваме компаунд. Или каквото си поискаме, реално. Але, да, това е логиката. Така че горивото идва на... горивото идва на нас. Идва към нас. Добре. Найс! Найс, найс, найс. Дали... Защо не го изплатим още веднъж тогава? За още компаунд. Даже може да сложим ето тук. Чакайте, колко е това? Мисля, че ако сложим и тук едно, и... Тук едно... Ще... Не да е... Нула! Явно никой в момента не търси гориво. Явно това е направено да не може да си го купуваме мигновено на всичко, нали? Значи тук казахте първо да правим седалка, нали така? Има ли по-добра ракета е въпроса? И ние какво искаме? Искаме просто да излетим или да отидем на друга планета? За момента нека сложим просто една седалка. Въпросът е, можем ли... Тук не трябват сториджи. Wind turbine, binder, generator, habitat, one seat, solar panel, storage. Така, обмисляме още сториджи. Аз обмислям, искам ли още сториджи? Искам още сториджи. Още гориво, моля. Добре, вече имам чувство, че задобрявам на тази игра. Не се чувствам напълно слаб. Чувствам се само малко слаб. Какво е това? Може да направим още една седалка или нищо. Да, не можем да направим... друго. Окей. Okay. Исках и този сторидж, за да мога да го взема и да го сложа тук. Тъй като, да,
флащите, искам да вадя по-бързо гориво, така че ще направя дори още един сторидж. Защо правиш седалка? Те не намерили. Не, просто мисля, че това е друг вид седалка, не съм сигурен дали е същата седалка като тая от колата. Разбираш ли? Защото все пак с това нещо ще отиваме в космоса. Нали? Уш. Чакай, не можем да вземем тогава един сторидж и да го сложим на това? Явно можем. Найс. Ми явно така ще летим за момента. Явно. Днеска готика, ма много явно. Това го цъкаме. И то, разбира се, отива тука. Но да. Имаме ли още? Още компаунд. Още компаунд. Цък, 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 цък. Така, то е резен. Преди колко много резен не трябваше, пък сега в момента не трябва за абсолютно нищо. Поне за момента. Нямаме повече компаунд. Колко жалко. Колко жалко, чат. Ей, видяхте, че си затворена. Купих си чай. За пиене. Уф, пинко билова, да не забравяш. Добре, това все още е така. Но... Ей, чакайте. Хуп, хуп, хуп. Така. Искам гориво. Искам едно гориво. Две гориво. И ти прави три гориво. Става ли? Искаме масово производство на гориво. Искаме просто много, много, много гориво. И мисля, че това гориво... Можем да го вземем и да го ръгнем така. Вау, това напълни доста малко. Аз да не спуснах едното гориво на земята. Дали? Добре, значи вие искате да се изселим от тази планета. Вие искате да се изселим от тази планета, така ли? Решили сте го? Не ва кефи тази планета въобще. Той мен е много не ма кефи, защото е просто много скучна. Изглежда вкусна, но като цяло... Не, вземи го. Все едно, нищо не е станало. Много е кеф тази игра. Не знам защо се радвам толкова много на тази игра, ама такъв е живота. Служили хабитат за тази машина, на тази машина за другата планета ли? А чакай, ни можем ли с това да стигнем от друга планета? Ме ми се стори, че това е някаква супер странна стовалка и трябва да измислим някаква по-модерна, така ли? Поне аз така си мислих. Не знам дали... Не знам дали съм прав, ама... Ние най-вероятно ще трябва да направим някаква по-голяма сувалка, според мене. I don't know, man. I don't know. Искам да отида на друга планета и да се окаже, че съм умрял. Май колкото по-малко гориво, толкова повече ресурс, не съм сигурен. Това няма никаква лойка. Не, никаква лойка, колкото по-малко гориво, толкова повече ресурс. Какъв е смисъл? Добре, найс! Еми, аз казвам, че е време за излитане. 3, 2, 1! I'm alive! Oh my god! What? Oh my god! И какво мога да отида да кацна където си искам другаде на планетата? No! Oh, what the fuck? Мога ли да кацна на... Тука? Oh shit, son! Остава тука, бе! Oh my god, толкова ме е трудно да избера thumbnail. Oh my god, значи това... Кво? Чакай сега, това... Теран! Ние сме на планетата Теран. Луната ни се казва Барен. И явно отиваме на Барен. О май гад. Та игра е по-хубав No Man's Sky от No Man's Sky, бе.
Окей. Чакай, мога... Какво става тук сега? Тундра! Нашата планета е... Чакай, какво? Не, what? Чакай сега, ние сме тука. Барен. Това е тундра. Това е Теран. Вау! Какво е това? Найс! Аз съм мут. Мога ли да видя някаква информация за тази планета? Не мога да кацна. Знаеш какво? Не се чина, значи не. Кацаме! Аз съм щастлив. Та игра е много яка. Ако случайно гледате този клип и играта, във кефи поредите, във кефи искате още такива епизоди. Ще ви досаждам всеки път. О, фак. Where the fuck am I? Вау! Толкова ми е трудно да си избера тъмния чат. О май гад! О май гад, това ще е толкова трудно за избиране на тъмнел. На луната сме, не мога поварам, найс! И какво има тук? Видяхме нещо в далечината. Разбит... Шит? Аз че... Ахаха! Аз съм дошъл подготвен, бич. Не е много, ама все пак. Пък е найс! Аз съм щастлив чат. Какво е това? Някаква космическа технология, може би. О, в тебе няма ли нещо? Литиум. Взем. Не можем да откажем на литиум. Чакай, тук има ли още нещо в тебе? Оп, ами няма проблеми. Обърни се, искам да видя дали има нещо вътре. Резен, не. Копър. Е, много странна планета. Мога ли да взема това с мен? Мисля, че не. Интересно ми е дали това мога да го ресърчна. Мога ли да си го взема това от луната си? О, what the fuck се случва? Уоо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  Добро утро, чат. Тук е доста по-светло. Това ми харесва. Моля ви се, разработчици на тая игра, не ме предавайте, бъдете най-добрите разработчици. И не спирайте да апдейтвате, моля ви се. Направете го за мене, бе. Не го правете за другите хора, които ще ви дадат милиарди левове. Дайте... За момента така пък, какво стане? Е, какво друго може да разгледаме тук? Най... О, да, че чакай, ако това е една от планетите, какво има на другите? О-хо-хо! Чакай! What? За момент помислих, че тук имаме по... Чакай, нима имаме по-висока гравитация. Уоу! А, не. Това е неприятна... Ще трябва пълна с... шибани гъби. Уху! О май гад, сериозно, гравитацията ли е различна? Защото планетата е по-малка. Какво е това? Камъни? Не, това са просто, прости камъни. Мислих, че е нещо ново и интересно. А, what the fuck? What the fuck? Отдолу има нещо... Имат купчета. Или поне това имаше купче. Не знам. О, какво е това? Чай само да не си изгубим... кораба. Тарата! Тарата! Какво има зад хоризонта? Та игра е супер забавна. Има... Има дупка! Добре, ай сходим. Ако скокна от тука, ще умра ли? О-о. Ай, страхотно. Уху! О! Дрифти! Дрифти, сине! Да, 50% оксиджен ми звучи като тъпа, лоша идея, така че... Айде дали умираме? О, може да умрем. Готика. Помните ли човека Готика, който не си преценяваше никога кислорода? Помните ли неговото име? Помните ли името му? Тос мауни Готика. Ето няма да се задуши. Този път няма да се задуша, бич! Not today! Какво казваме на бога на смъртта, или какво беше там? Не знам, не съм го гледал. Там мемето от интернет. Здравей, Готико, става Мирославе, как е живота? Можеш ли да отидеш на слънцето? Надявам се, че не мога. Окей, айде си ходим. Знаеш какво? Това е майнта му. Или пък, айде ще го вземем. It's time to go home, bitches! Може би ще е добра идея да... взем малко гориво.
Значи тая игра в началото ми харесваше. Чакай, това ресурсите ли са, които виждам, поне не мога да разбера. Това какво значи, че има много такива ресурси или поне. Не разбирам. Зуф! Чакай сега, какво е това? What the fuck? Те на другата планета, ли? Това са облаци. Може облаци да са. Зуп! Добре, това си е нашата планета, ето къде е дума ни. Въпросът от тази планета къде можем да скокнем, защото имам чувство, че преди ми даваше и трета планета. Как сме с горилото? Става. Е, what? Барен. О, ние нямахме ли още планети и как може да стигнем на тях? Не разбирам. Може би... Значи аз доколкото виждам... Добре. Я да отим пак насам. Имам чувство, че преди ми даваше такова. Котик, защо не разгъна сториджа, защото той не се разгъва, не можеш да го разгъваш. Сториджите не работят така, както си мислите. Добре, сега сме тука, а сега от тука... Ради... Оу, фак, какво значи това? Радиейтед. Добре. А, ние сме в... А, значи, вижте, тя сега е в рейнджа. Сващам! Имаме максимален рейндж. Реално това кръгче определя какво се случва и колко къде може да стигнем. И причината за да не може да стигнем никоя друга планета е, че планетата, която преди искахме да отидем на нея, която най-вероятно е била една от тези, не е в орбитата. Не сме в орбитата и това иска да кажа, не може да я доближим. А тази планета разбрахме, че е доста радиоактивна. Това отгоре нямам никаква идея какво е. Може би... Не знам. Може би сме гличи на нещо. Така че нека се върнем при... дума ни. Да, трябва да влезам в обръчена, точно така. Може се научат. Имам 4 двойки. Как имате 4 двойки, учете е супер лесно. Котик има и по-голям космически кораб, в който можеш да сложиш повече неща, сториджи, седалки и резервуари и също по-голям. Това означава, че за да отидеш назад на планета ще трябва да се върнеш до останалите ресурси на старата планета. Единственото условие е да намериш да стигнеш да го изследваме. Готика да е... Yes. Сващам. Опа. Да, това нямам... Не знам какво е. Какво е това? Имам чувство, че това е нещото, което оставихме на тази планета. А? А? Ето. Идваме. Радиейтед. А чакай, това значи, че е радиоактивна. Еми... Барен, Теран... Значи Теран ми звучи като... Значи, чакай, това... Значи планетата ми не се казва Теран. Тя е теранска, в смисъл, че е човешка такава планета, да го кажем. Тая е Барен, защото е пустиня, а тая е Арид, което значи, че е топла? Котик, защо отиде на друга планета е омракът нещастник? Заради вас. Защото ви обичам. Горивото, надявам се да стигне за още едно скачане. Ако ли не, тъпо да не е. О, шет, трябваше май наистина да вземем гориво. Ще намерим гориво на тази планета, надявам се. О, кадрите ми! The fuck? Здравей всички, добре дошли на... Пустиня. То fucking shit са тези неща! Во, не! Не, топчетата на смъртта! Вие уидери сте! Стоп! Unknown research! О, знаете ли какво? Чат, не ми пука! Е, това ми изглежда много по-ресърчърско, отколкото е това май. Сега знам кога двете да взема. От кое да взема нещото? Кое нещо да взема? Разпокъсвам се от между двете неща, чат. Не знам какво да правя. Горилото ще ти свърши, усещам. Титаниум, рер. Аз разбирам, че това е титаниум, ама...
Без това сме дошли тука. What the fuck? Не мога да го издълбая. Може би затова се използва динамита? Поподява ли ти? Какво е това? Едно от тия беше гориво. Оу, ноу, чат. Ако не може да се тръгнем от тук, какво правим? Новото. Вземи му хляса от... да, аз не... О, шит! Как сме с гравитацията? Ужасно. Оставаш. Вземи каманяка. О, come on, man! О, come on, man! Сега някакъв познава, на планета са с огромни. Топчета на смъртта съм. Гежда готина. Поне. Окей, нека се починим просто малко. О май гад! You never get me alive, fuckers! Чайте се направим малко така. Една къщичка. Играли ли сте Майнкрафт, а? Ето, това е новият ни дом. Мога ли да мина от тука? Мога да. Даже мога да го направя още по-затворено. Една малка къщичка. И тук, здравейте всички, аз съм Кирчо и добре дошли на поредния ми епизод на нека си направим къщичка в Астронер. Няма ли край този ад? Добре, трябва ни гориво, което не е хубаво. Котик, мръзък кубети, защо бе? Кубетите са вкусен, вкусен хляб. Можем ли да намерим гориво? Подява ли те това? Това? Това е титани. Които не можем да дълбаем все още, да. О, фак, тя... Poison гъби. Но, обаче планетите тук изглеждат доста готино. Моля ви се някъде тук. Дали може да намерим кислород? Дали тук може да намерим кислород? Вероятно не. Вероятно няма да намерим нищо. Чат, тъжно ми е. Как ще успе? Дали ще имаме достатъчно гориво, за да се върнем от дома? Нямаш въздух. Знам, усещам. Затова се връщам обратно. Въпросът е, да се опитам ли да излетя в момента и да рискувам да ми свърши горивото в космоса, следователно да умра? Или да обикалям и скитам по тази планета, докато намеря гориво? Планетата яка трябва да се преселиш. Как ще яка тази планета? Ще има на пустине. С топчета! Топчетата на смъртта! Вижте ги! Вижте ги само! Дай се взема нещото. Умри, не, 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 чакай, какво ми казвате? Какво значи не? Не, не излитай или не, не оставай на планетата? Защото като ми кажете не, много... Риск печели, риск губи, 50-50. А не е така 50-50 е. Уоу!
Ето вижте, тук в дървото има още някакъв супол. Или по-скоро в дървото, в камъка. Въпросът ми е, къде по дяволите може да има гориво и защо топчетата на смъртта тука? Тази игра ще я раздаваш ли? Ако ми дадат още кодове, да! Има някой разработчик, който ми пишат, йо бро, видях, че си цъкал игричката, да много ти харесва, значи 5 кода раздай ги, аз ги раздавам. Обаче това се случва доста рядко. Титани. Тук има доста титани и други такива неща, като... Ама, гориво не знам. О, не. Не. Казах не. Ще имам кубети, да. Последните кубети, като ги изядах, ми стана доста тежко. А, не, топче. Взял, не ме ударило топче и съм, и ще живея с мисълта, че тия топчета му убиват силно удар. Титани е як. Давай, ама не знам как да го взема, май ми трябва динамит. 10 минути, ма нямаш ти какво направи. Отидах на друга планета и едва не умрях. Нека пробваме така. Има малко по дъното! О, чакай, ние не обмислихме едно нещо. Та планета е от време на време в орбитата на моята. Еми! Помниш ли Готика? Оня е отиде на една планета и повече никой не се върна. Някой казва, че той все още е там. Търсене на гориво. Найс! Найс! Кацнах на най-хубавото място. Как му казах, че кацнах на най-хубавото място и е тия копелите. Идват. You motherfuckers, успокойте се малко, е! Не знаеш, ще се дигна една предпазна ограда от тия. Защото ме е страх. Не се шугавам. А, обаче много яко така се стоиш. Поне аз така смятам. Не знам за вас сама. Добре, слава богу. Слава богу. Че... О май гад, ама аз мога да живея тука? Имам гара... О, не! Това, което исках да кажа е, че разработчиците бяха споменали нещо, че искали да добавят хънгър механика в играта. Което лично на мене въобще не ми допада. Найс. Найс! Аз нямам проблем да живея тука вече. Еми, имаме да търсим чат. Тук започва легендата на Готика. Мога да се го сложа. Няма проблеми, чат. Легендата ни ще се разправя за хиляди години. Няма как да се тръгна. Нямам ресурс. Сега, еми, надяваме се да има гориво тук някъде. И ако намерим гориво, веднага се прибираме от дома и ще се развиваме. What the fuck? Има такова нещо на тавана. Голямото кифтие. Тедъри. Нямаме тедъри. Айде за, за материал, мисля, че имаше малко там до вратата. Като нямаш хабитат, няма как да строиш неща. Аз ти казах, нали? Да. Това го разбрах, не се притесняйте. Ама аз доколкото разбирам, ние имаме гадната версия на кораба и така не че ще ни трябва по-хубавата версия на кораба. Ето, ей тук има малко. Точно на вратата. Така, компаунд да стана тя, дали? Добри приключения стават, също така баба е омага с лаги зрил. Добри приключения стават в тази игра според мене. Не знам за вас, ама мене ма кефи. Много. Омага. Тя нота в тен гейм, от бай аген. Малко унищожаваме природата, ама... Няма проблеми, но... Хелп, заклещен съм.
Ти как ще се развиеш като нямаш хабитат? Аз не искам да живея на тази планета. Тази планета е ужасна, поне според мене. То, вижте каква е гадна. Някакви... Има топчета с шипове, които се търкалят по нея вече. Защо искате да живеем на тази планета? Защо искате да опълним хабитат тук? Аз в момента искам да намеря, не знам, центъра на планетата. Някъде тук се надявам. О май гад, тази дупка изглежда много опасно. What the fuck? Колко е дълбоко, какво е това? Копарор, фак, ако беше грубо, веднага скачвам вътре. О, аз май няма да имам голям избор, така като гледам. Ето гледайте, моя мастер план. О, защо нямаме начин за повече енергия? Това е токъц. Пак. Няма гориво на тази планета. Няма откъде да знаеш. Откъде знаеш, че няма гориво на тази планета? Аз в момента съм осъзнал, че вие чата не знаете абсолютно нищо, честно казано, за тази игра. Защото повечето хора ми казват какво да правя. И доказват, че нямат никакъв представа за какво става дума. Почувам. О, от откъде бе? На тавана ли бе? Упс, чакай малко. Айде така ще направим. Какво дяло ли ти? Тига бе. Е така, много дразни, като ти ми скарам кифтето. Обаче не ги убия. Вижте, изстрелват Poison. Който е много досаден, защото е аутоейм. Аре, газ махни се. Ако имах филтри, може би. Добър вечер, Билкар, какво става, бро? Добре дошъл в стрима. Как е живота? Е, това сега, според мен, е нечестно, човек. Искам ВАК бан, може ли? Искам да ги баннат по ВАК, ако може, защото това според мен е супер нечестно. Те са отгоре на някаква... на някакъв таван. Аз не мога да стигна. Yes, умрете, нещастници! Ето ма цокът е с Poison. На Коледа ще стримваш ли? Най-вероятно ще съм с семейството си. И няма да стримвам. Воу, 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 воу. Какво подявалите? Еми чат, ако искахте предложения, не предложения, ами приключения в тая игра, получихте ги. Каква е тази бездна, бе? Аз не знам къде да отида. Holy shit! Насякъде където погледна е дупка. Имам чувство, че е към смъртта ми. Да дълбавим тука надолу, бавно, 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 но славно ли какво? Това ли е плана? Ще отнеме години. Болен си и тиля, изквартирантът е болен, аз нещо усещам разболяването в тялото си. Не е хубаво, май всички се разболяват малко по малко по това време. Така че е да спите чайчето, ей. Големата дупка, века риск печели, риск губи. Ама проблема е, че аз не мога да скокна на сляпа в тази дупка. Явно мога. Опа. Надявам се, че мога да се кача тук после. Опавър, ама разбира се. Чат, чувствам със едно игра Dead Space, смисъл нищо пред себе си, не виждам какво подявалите. Нищичко. Е, какво? Таван ли е? Май гад, чат. Положението е лошо, дали ще може да оцелеем? Трябва ни гориво. Защото ако нямаме гориво, какво правим? Не може да се върнем. Ама не знам на къде да ходя. Може би насам. Или пък да тръгнем да се дълбавим собствени тунели, като в Майнкрафт. Здравейте, добре дошли на епизод 399. Аз все още съм на тази щитава планета.
И не знам какво да правя. Живота е труден. Няма храна. И съм я от години. Като стана дума за храна, аз не знам дали довърших предишната мисъл, че разработчиците казаха, че мислили да добавят хънгър механика. Което, честно казано, на мен ми звучи тъпо. Не знам, вие какво мислите за хънгър механика? Какъв тип игра? Holy shit. Ако умреш в играта на тази планета, къде ще се спалниш? Нямам никаква идея. Обаче пък не искам да читвам и да... Не усещам го като читване да... умра и да се телепортирам на моята си планета. Обиш това 360 носка, бе, бро. Holy shit, това... Защо го... Защо го дропи? Вземи го. Вземи тедъра. А така. Добре, браво на тебе. Дайте да се опитаме да се покупаем един път надолу тогава. Е така. Уау, надолу става нещо червено, сякаш Сейтан. Сейтан, това ти ли си? Ако си ти, признай си, моля се. Кажи си, тука съм. Сейтан съм, да не му плашиш. Но още е тъп. Да не мога да се тръгна, нали? Не си ли на събрание в пакта? Явно не съм. Опа. Опа, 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 опа. Стоп, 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 стоп. Първото е, че не знам тия неща въобще колко са смъртоносни. Просто не знам какво да правя срещу тия гъби. А те са 200! Това е много досадно, защото... Уху! Колко гъби избих! Всъщност... Пауър ли? Има пауър! Супер, някъде тук има пауър, не знам къде е. Вече колко... Оле, това да имах такъв research station тук само. Вече колко много топчета... Това има тук 50 гъби на едно също място. Избрахме май най-гадния начин за слизане. Точно по някакви шитави гъби. Чай си направим така по-приятно. И без това имаме пауър вече. Намираме пауър под земята. Някъде тук ли има една? Ето къде е. Умри гъба! Е, като ги убиваме дават пауър ли какво? Не разбирам, май да. Аре, махни се. What the fuck? Ката планета! Чао неща! О май гад! Бате, тък му каснахме на луната с един пич, но фън. На мене вчера ми влизаха някакви хора да ма троват мене. Това ми е единствената връзка с някакви хора. Хупаха ми ресурсите. Мисля, че с контрола се правят рампи. Поне аз така... Майте, как... Да, май с контрол, като задържите, стават по-добре рампите. Подявалите е това. Алуминии. О май гад, чат, сериозно ли не можем да намерим това, бе? Сериозно ли не можем да намерим... Тедъри, даже нямам с какво да направя тедъри повече. Подявалите. Какво беше това, бе? Fuck. Окей. Ти знаеш бълбукащи звуци? Чат, това е бахти планетата. Вие луди ли сте? Къде се навряхме, бе? Това беше грешка, чат. Това беше грешка. Да не е влезнал пак някой пример, че чувам такива плякащи звуци, what the fuck? Няма се очуде.
Либо ще има на повърхността, където има капсули. Ей, да, ви знаете ли, че верно в тия, ако намерим на повърхността някакви такива капсули, може да се оправим? Някои от нашите. Заточен. На Марс. Аз смятам, че може би това е голям проблем. Проблем, който ще трябва да решим в следващия епизод, защото това е краят на този. Дали Готика ще успее да избяга от тази супер гадна планета, където има само пустиня и топчета за смъртта. Ще разберете следващия епизод, не забравяйте да харесате той, както винаги.